Добър ден! Благодатна събота на всички! Днес темата, която ще разгледаме в нашия коментар върху книгата Притчи, касае текстовете от 2 глава, от 12 до края 22 стих. Голямото заглавие на нашия коментар е чадата на двете църкви. Ще разберем кои са те и как Соломон пророчески ги описва. Ще започнем с Притчи 2 глава 12 до 15 стих. За да те избави от пътя на злото, от човек, който говори покварено, от онези, които оставят пътищата на правдата, за да ходят по пътищата на тъмнината, които с наслада вършат зло и се радват на покварата на злите, чиито пътеки са криви и пътеките им опаки. В тези стихове злото е олицетворено от човек, който говори покварено. Няколко са библейските определения на думата път. Пътят означава поведение, вяра, убеждение. Фарисеят Савел наричаше християните, които яростно преследваше мъже и жени от този път с главна буква. Деяния 9 глава 2 стих. Както за покорните за Бога се казва, че знания услажда душата им, Притчи 2 глава 10 стих, така злите и опаките хора се наслаждават да вършат зло. Техните пътеки са пълна противоположност на древните пътеки на добрия път, за който говори пророк Еремия в 6 глава 16 стих на своята книга. Всъщност цялата втора част на Притчи 2 глава е едно пространно описание и антитеза на всичко, което мъдростта представлява. Пътят на мъдростта има много антоними, много обратни по значение понятия. Първият срещаме още в началото на стих 12 и той е наречен от Соломон път на злото. Извинете, че тук направих погрешно натискане на клавиатурата. Така. Този път, който Соломон нарича път на злото или път на човек, който говори покварено. Думите на всеки от нас издават или по-точно казано говорят за това, което сме всъщност. Покварените мисли и думи произхождат от сърца, които живеят в мрака на себелюбието и нямат вяра в истинската светлина, която носи животът на Божия Син в душата. Ето доказателство за това в думите на Господ Исус, записани в Йоан 3 глава 19. И това е осъждението. Светлината дойде на света и човеците обикнаха тъмнината повече от светлината, защото делата им бяха зли. Ето и доказателството в думите на пророк Исаия, глава 29, стих 15. Горко на уния, които дълбоко търсят да скрият намеренията си от Господа, чието дела са в тъмнината и които казват: кой ни вижда, кой ще научи? Мъдрецът продължава наставлението си в полза на мъдростта, като посочва какво дава тя на всеки свой притежател. Мъдростта според Соломон е защита от всяка тъмна сила, от всяко зло, проистичащо от хората, изоставили пътеките на правдата и ходещи в пътя на тъмнината. Нещо повече, съпоставяйки светлината на мъдростта с делата на тъмнината, той ни довежда до един почти подобен на притча извод, и то е, че който искрено се бои от Бога, няма да се бои от силите на мрака и неговите човешки представители. Замислете се само от колко много неща се смущаваме или се боим, защото забравяме, че мъдростта в лицето на Божия Син, Господа и Спасителя наш Исус Христос, е винаги до нас, защото, както казва апостол Павел в посланието си към Тимотей, ако ние сме неверни, той верен остава, защото не може да се отрече от себе си. Следващия стих 14 ни разкрива какво става с всеки, който изоставя пътищата на правдата и тръгва по сатанинските пътища на мрака. Соломон описва пълната морална деградация на такива същества, които с наслада вършат зло
и се радват на покварата на злите. В годините след така Извинете, отново направих един пропуск. Съжалявам, че за втори път натискам погрешния бутон. Извинете за тая пауза. Скоро ще намеря текста. В годините след така наречените демократични промени след 10 ноември 1989 година, злото, развалата и оскотяването на големи маси от нашето общество са вече достигнали апокалиптични размери. Причината е обяснена кратко и ясно от великия руски писател Достоевски. Когато няма място за Бог в живота ни, злото започва да ни владее. Страхът от Бога е единствената сила, която е вътрешната морална преграда на всяка личност срещу изкушенията на злото. Някой ще каже, че през управлението на комунизма нямаше религиозна свобода, а днес тя е основно право на всеки гражданин. На такива бих отговорил, че никога в България не е имало толкова много изповедания и деноминации, но задаваме ли си въпроса дали Бог е в тях, дали те са проводници на Неговата свята воля. Моето мнение е, че Господ не ни е оставил и все още продължава да хлопа на вратата на личната ни съвест и на вратите на множеството църкви, които претендират, че са Негов избран народ. Но Той стои отвън и това е за наше осъждане, защото ако Исус Христос е в нас и откъм нас, тогава, както казва апостол Павел, кой ще бъде против нас? Това е причината за духовната немощ на християнските църкви. Ние имаме свобода да ходим на църква, но когато стигнем прага на молитвения дом, сякаш казваме на Исус: ти стой тук и ме чакай, като че ли Божия син е някакъв домашен любимец. Господи, помилуй, Господи, прости. Исус ни нарича солта на земята и виделина на света, защото това е главната ни мисия като християни. Ови, днес солта е обезсоляла и светилниците ни докарат, защото маслото им свършва. Елена Вайт пише, че в църквите няма и 1%, които да са истински осветени християни. Резултатът се вижда сред обществата, в които Бог ни е поставил за Негови свидетели. Блудкавата религиозна имитация на Христовото учение не може да запали вяра в светски настроените хора и няма силата да разтърсва съвестите на тези, които с наслада вършат зло, чието пътища са криви и пътеките им опаки. Следващата част на нашия коментар обхваща 4 стиха. Притчи, 2 глава, 16 до 19. И можем да ги озаглавим разсъждения върху 7-та заповед. Ето и стиховете на това увещание на Соломон. За да те избави от чужда жена, от чуждата, която лаская с думите си, която е оставила другаря на младостта си и забравила завета на своя Бог, защото домът ти води към смърт и пътеките и към мъртвите. Никой от тези, които влизат при нея, не се връща, нито стига до пътищата на живота. Възможните посоки на нашия анализ са две. Едната е теологическа, а другата е морално-етична. Ще ги разгледаме както по-отделно, така и в съчетание. От символиката на Библията знаем, че образът на жената в пророчествата е символ на църквата. Това не е просто случайно хрумнало ни твърдение, а е извод, доказан от логиката на Светото Писание. В коментара върху книгата Еклесиаст направихме няколко паралела между сътворението на човека, който е единство между мъж и жена, и създаването на Христовата църква, неговата невеста, както я нарича Откровение 19 глава, стихове 7 и 8.
Така, и двете жени, съпругата на Адам и невестата на Христос, са създадени в края на 6-тия ден, който е петък. Както Ева е плът от плътта и кост от костите на Адам, така и невестата е родена от кръвта на Господ Исус, когото апостол Павел нарича втория Адам в обяснението, което дава в 1 Коринтянам 15 глава от 45 до 49 стих. Първото семейство беше предзнаменование за семейното единение между Христос и неговата невеста в деня на второто му пришествие. А при сватбата на Агнето това семейно единение е обяснено от апостол Павел в Ефесяни 1 глава от 7 до 10 стих. В Него, в Христос, имаме изкуплението си чрез кръвта Му, опрощението на прегрешенията ни, според богатството на Неговата благодат, която ни е дарил изобилно с цялата мъдрост и разум, като ни е открил тайната на своята воля, според благото си намерение, което е вложил в себе си и което да се приложи, когато се изпълнят времената, т.е. да събере в Христа всичко това, което е на небесата и това, което е на земята. Соломон често ще се връща към образа на чуждата жена, на прелюбодейката, на ритуалната жрица на богинята Иштар. Трите посочени препратки в книгата Притчи 5 глава 3 стих, книга Притчи 6 глава 24 стих и 7 глава 5 стих към образа на чуждата жена дават една отличителна характеристика, която се повтаря при всеки от нейните портрети. Първо, тя ласкае с думите си. Второ, от устните й капе мед и устата й са по-меки от дървено масло, имитация на Святия Дух. Трето, езикът на чуждата жена е ласкателен. Четвърто, тя ласкае с думите си. Ласкателството е синоним на неискреност, престореност и коварство с цел прилъгването на наивния чрез изречените измами. В контекста на 7-та заповед, чуждата жена е инструмент в ръцете на Сатана, чрез който врагът на Бога примамва лековерните да тръгнат по нейния път, който води неминуемо до смърт. Можем ли да кажем, че сме на прав път в разсъжденията си, ако счетем, че образа на чуждата жена има своя директен паралел с образа на голямата блудница? Портретът на чистата църква от Откровение 12 глава говори за Христовата невеста, а този на голямата блудница от Откровение 17 глава за отстъпилата църква, наречена от Библията майка на всички блудници. Божия враг винаги се е стремил да раздели единството на семейството, защото от самото си начало семейството бе дарено с привилегията да носи името на Всевишния Бог. Името на мъжът на еврейски е Иш, а на жената Ишах. Как имената на двамата дават името на Господ? Библията казва, че Бог, мъж и жена ги създаде, което е изговорено на еврейски е Ишве Ишах. Ако многократно повторим този израз Ишве Ишах, се получава фонетичен вариант на името Яхве. Сатана е безсилен пред това име. Затова усилията и коварството, с които се стреми да разбие единството в смисъла на Божието име, вложен в човешкото семейство, са толкова големи. А атаката му срещу семейното единство е била насочена против всички семейства през вековете на човешката история и трябва със съжаление да кажем, че в много случаи той е успявал да разруши семейството като благословена от Бога основна клетка на обществото. Чуждата жена, за която говори мъдрецът, е оставила другаря на младостта си. Притчи 2 глава 17 стих. Тук Соломон премества иносказанието на притчата от полето на моралната атмосфера в 7-та заповед на Декалога и прехвърля тълкуването на смисъла към областта на теологията и пророческата символика. Както прелюбодейката разбива семейното единство между мъжа и жената, така и отстъпилата от Бога църква е като блудница в неговите очи. Тази истина Бог ни разкрива в книгата на пророк Осия.
Господ заповяда на пророка да си вземе за жена блудница и да придобие от нея чада чрез блудство. Осия не казва на Бога: не мога, Господи, аз съм Твой служител и няма да престъпя Твоята 7 заповед, защото си заповядал на Моисей блудниците, били те мъж и жена, да бъдат убивани с камъни. Реакцията на пророка е пълно послушание към заповяданото му от Бога и той става нагледан урок за целия Израел, какво зло е отстъпничеството от Божия свят закон. В случая Северното Израилево царство приличаше на блудната жена на пророк Осия. Затова Бог изрече чрез пророка гневното си негодование към своя отстъпил блуден народ. Осия, глава 2, 2, 4 и 5 стих. Съдете се с майка си, съдете се, защото тя не ми е жена и аз не съм и мъж. Нека да махне блудството от лицето си и прелюбодейството от гърдите си. Даже на чадата й няма да покажа милост, понеже са чада на блудство, защото майка им блудства, тази, която ги зачена, се опозори, защото каза: ще тръгна след любовниците си. Осия 3 глава, стих 1. И Господ ми каза: иди пак и залюби жена си, която макар че е залюбена от мъжа си, е прелюбодейка, също както Господ люби израелтяните, при все, че гледат към чужди богове. Имаме ли основания да считаме, че образът на прелюбодейката е равнозначен на отстъпилата от Бога църква, а не само да приемаме буквалното значение на съблазнителка, която води наивните към нарушаване на 7 заповед? Притчи 6 глава 25 стих мъдрецът предупреждава всички, не само младите. Не пожелавай в сърцето си хубостта й. А също и в Притчи 5 глава 3 стих. Защото от устните на чуждата жена капе мед и устата й са по-меки от дървено масло. Тук се сещам за една английска поговорка, която гласи така: Beauty is skin deep. И би трябвало да се преведе: красотата е повърхностна. Или под кожата всички са еднакво красиви. Виждали сте анатомичен атлас на човешкото тяло, само че като одран труп в часовете по анатомия и биология. Под кожата всички са еднакво красиви. А красотата е наистина повърхностно нещо. И дебелината на тази дълбочина е колкото дебелината на кожата. От 4 текста, които Соломон дава като предупреждение срещу блудницата, 3 са почти идентични. Тя лаская с думите си, които са сладки като мед и по-меки от дървено масло. Тоест, те звучат едва ли не като нашепване на Святия Дух. Това определение на мъдростта ни дава директна препратка към 38 глава на Битие, където узнаваме историята на Юда и снаха му Тамар. За да не бъде вдовица, Тамар искаше да бъде дадена за жена на третия Юдов син Шела. Първите двама Господ ги уби. Единият беше нечестив, а другия отказваше да възникне потомък на брата си. И тъй, за да не бъде вдовица, Тамар искаше да бъде дадена за жена на Юдовия син Шела, който според левиратския закон трябваше да въздигне потомък на убитите си брати. Но Юда се боеше да ожени последния си син и затова пренебрегна изпълнението на този закон. Тамар се облече като блудница. Сега, братя и сестри, в Библията има само 2 такива думи, употребени в старозаветния оригинал. Думата е кедешах. Едната е при забраната в Моисеевия закон да не направиш дъщеря си блудница. И тук Тамар се преоблича като кедешах. Тази еврейска дума е употребена, както казах, само 2 пъти в Библията и означава жрица на богинята Иштар или Астарта. Жените, наречени кедешах, са били жрици-проститутки, с които покланящите се на Иштар мъже, Иштар е богиня на плодородието, на любовта, правеха ритуален секс, за да измолят от богинята да благослови стадата и земите им. Тези жени не са се отличавали с предизвикателна голота, както е днеска в Западна Европа, пред така наречените публични домове. Подобна жрица, наречена от Библията блудница, беше и
Раав, чиято къща бе върху крепостната стена на Ерихон. Тя е включена в родословието на Господ Исус, защото стана жена на Салмон, един от двамата съгледватели, изпратени от Исус Навин, да разузнаят отбраната на Ерихон. Можете да проверите това в родословието на Исус, дадено в Евангелието от Матей и по-специално Матей 1 глава, 5 стих. Нека в анализа ни да направим и друг паралел, този път с голямата блудница, показана на апостол Йоан в Откровение 17 глава от 1 до 7 стих. И дойде един от 7 ангела, които държаха 7 чаши, и поговори с мене, казвайки: ела, ще ти покажа осъждането на голямата блудница, която седи на много води, с която блудстваха земните царе и земните жители. Земните жители се опиха от виното на нейното разпалено блудстване. И той ме отведе духом в една пустиня, където видях жена, седяща на червен звяр, пълен с богохулни имена, който имаше 7 глави и 10 рога. Жената беше облечена в пурпурно и червено и украсена с злато, с скъпоценни камъни и с бисери, и държеше в ръката си златна чаша, пълна с мръсотии и нечистотиите от нейното блудстване. И на челото й беше написано това име: Тайна, Велики Вавилон, майка на блудниците и на гоносотиите на земята. И видях, че жената, Кедишах, се бе опила от кръвта на светиите и от кръвта на Исусовите мъченици. И като я видях, зачудих се твърде много, но ангелът ми каза: защо се чудиш? Аз ще ти кажа тайната на жената и на звяра, който носи. Това е чудно, че ангелът, най-вероятно това е ангелът на водите, който хвърли първата язва върху водите. Но това няма значение в нашия случай. Ела, ще ти покажа осъждането на голямата блудница. И духом отвежда Йоан в една пустиня. Сега тук има един видим парадокс. Тя стои на много води, а Йоан е отведен в една пустиня. Братя и сестри, когато духът след кръщението отведе Исус, в каква географска област го заведе? Пустиня. Когато Исус описва какво става с онзи, от когото е изгонен злият демон, той къде отива? И намира в пустинята. Намира 7 други, които са още по-зли. И се връщат, и състоянието на този човек е направо незаукайване, за оплакване. Така че ние виждаме, тази жена стои на място, което е обиталище на демони. Тя е в тяхното присъствие. Библията не прави изрезки на картинки и да ги лепи. Библията е един монолитен блок от истини, съчетане в тялото Христово. Библията е свързана както мозъчните клетки, с множество връзки, които взаимно се допълват. И тук виждаме, че социалният контекст на блудницата е сатанизмът и демоничните обладавания. Тя обитава в пустинята, която всъщност е жилището на демоните. И тя се е опила от кръвта на светиите. Какво е общото с преклонението пред Иштар и Великия Вавилон, майката на всички блудници? Ритуалният секс, който всички поклонници извършват пред богинята Иштар, дава резултат – раждането на младенци. След 1 година всички те се принасят в жертва на богинята. И особено в празника на Тамус,
наречен по-късно Великден. Яйцата се червят с кръвта на тези убити бебенца, заченати от блудство, което се счита за поклонение пред покровителката на плодородието и на любовта. Кой е любов? Ищар ли? Кой дава плодове и дъждове на земята? Ищар ли? Да принесе ли в жертва първородния си? Ще благоволи ли той в реки от масло? Пита Михей. Не. Иска това, което ни е показал, което люби, да вършиш добро и да ходиш смирено пред Господа твоя Бог. Но ангелът ми рече, значи когато Йоан вижда отстъпилата църква, блудницата Кедешах, която говори за любов и я изпълнява, нарушение на седмата заповед. В официалното поклонение е да нарушаваш седмата заповед. Какво божествено поклонение е това? И видях, че жената се бе опила от кръвта на светиите, от кръвта на Исусовите мъченици. Елена Вайт при въвеждането си в небесния Иерусалим вижда много дечица с дрежки, чиито ръбове, кантове са червени. И тя пита ангела, защо? И той отговаря, това са деца, мъченици за Исус. Също като при поклонението на Иштар. Защо се чудиш? Пита ангелът. Аз ще ти покажа тайната на жената и на звяра, който я носи. Незапознатият с правилното тълкуване на тези стихове читател може да се каже, че цитираният текст от Откровение и стиховете от Притчи 2 глава от 17 до 19 нямат конкретна връзка, защото става дума за два различни персонажа, които съществуват в свой собствен, специфичен библейски контекст. Че научно звучи. Да видим дали това е така. В стих 17 на 2 глава Соломон описва чуждата жена с две характеристики. Тя е оставила другаря на младостта си и второ, тя е забравила завета на своя Бог. В Битие 3 глава четем как жената оставя мъжа си, за да отиде при привлекателното дърво на познаване доброто и злото, което им бе забранено да доближават. Мъжът, Адам, от друга страна е символ и предзнаменователен образ на Христос. През вековете отстъпилата църква в лицето на Израел, а по-късно в лицето на християнската църква, щеше да остави Христос, който е нейният път, нейната истина и нейн живот. Оставяйки другаря на младостта си църквата, жената, забравя завета на своя Бог. Става дума за брачния завет и за втория проистичащ от него завет, който Бог сключи с мъже и жената след тяхното сътворение. Битие 1 глава, 28 стих. И Бог ги благослови и каза им, плодете се и се размножавайте, напълнете земята, обладайте я и владейте над морските риби, над въздушните птици и над всяко живо същество по земята. В книгите от духа на пророчеството научаваме за Божия план потомците на мъжа и жената да бъдат, нарочно не казвам Адам и Ева. Те са наречени с тези имена едва в 3 глава. Тук става дума за 1 глава на Битие. Затова свидетелства писмо номер 91 от 1900 година. Аз много пъти съм го привеждал като доказателство. Там Елена Вайт пише: Божието намерение беше да засели повторно опразнените от Сатана и ангелите му места в небесните дворове, да засели повторно с човешката раса тези опразнени места. За целта Адам трябваше да бъде подложен на изпит и с това да се види пред цялата Вселена дали той ще остане верен и истинен като
небесните верни ангели, или ще бъде непокорен. Ако издържаше изпита, той щеше след това да бъде въздигнат до ангелските чинове и надарен с безсмъртие. И след това щеше да възпитава всички свои потомци само пътя на верност към Бога. И забележителното изречение, което Елена Вайт завършва това писмо. Умът и мислите на Адам щяха да бъдат като мислите и умът на Бога. Това аз не мога да го приема с мозъка ми, ограничения ми ум. До това е духът на пророчеството. Такъв е бил планът на Бога. След като грехът навлезе в света, Бог извърши една пророческа промяна в първоначалното си намерение. Човекът, който още не е споменат с името Адам, наименува жена си Ева. Адам имаше вече практика. Той даде име на всяка двойка животни, от които щяха да се размножат бъдещата фауна на нашата планета. Адам, т.е. човекът, наименува жена си Ева. На еврейски името е Хауах, или дихание на живот. А Библията пояснява, защото тя беше майка на всички живи. Този израз е показателен за прецизната точност на всяка библейска дума. Ева е майка на живите. А кои са те? Писанието свидетелства, че при Бога има две книги, касаещи раждането на човека. За първата научаваме от Псалом 139, 16 стих. Твоите очи видяха необразуваното ми естество. И в твоята книга бяха записани всичките ми дни, преди още и да съществува и един от тях. Това е Божието предознание, Божията милост ние да се родим. Само ще спомена статистически, че ти и аз да се родим, шансът е 1 към 5 милиарда. На 4 милиарда 999 милиона 999 хиляди 999 Бог казва не, за да се родиш ти, да се родим ние. А другата познаваме като книгата на живота. Значи две книги. Книгата, където са записани дните на всеки, който ще бъде роден. По Божия воля. А другата е книгата, и ние я знаем много добре, книгата на живота на закланото агне. Преди да се родим по Божия милост, в него са записани отредените дни на всеки човек. Но Библията казва, че Ева е майка на всички живи. Не казва на всички родени, на всички живяли, а на всички живи. Живи за Бога са тези, които са записани във втората книга, книгата на Неговия син. А църквата, чието символ е Ева, трябваше да бъде тази, която учи човешкия род, кой е истинският дарител на живота. Това е така, защото животът е преди всичко духовен феномен и се разбира от родените отгоре, т.е. от онези, които се покланят на Твореца на живота с дух и истина. Техните имена са записани в книгата на живота на Божият агнец и са истински живи, защото имат вечния живот на Исус в себе си. Господ даде Сина си, да не погине ни един, който вярва в Него, но да бъде записан в книгата на живота и да има вечен живот. Църквата трябваше да учи човеците как да вървят по древните пътеки на добрия път към Бога, за който говори пророк Еремия. Само записаните в книгата на Агнето са наследници на вечния живот и затова Библията казва, че Ева, Хауах, диханието на живот, църквата е тяхна майка. От друга страна, отстъпилата църква е сравнена с чужда жена, с блудницата Кедешах, чието дом, т.е. родените от нея, са обречени на смърт. Тук смайващото е, че под давлението на Святия Дух Соломон съпоставя две църкви,
чистата и святата, и от друга страна блудницата, която е забравила завета на своя Бог. Едната ражда чада за вечен живот, които са записани в небесната книга на Агнето, а другата ражда чада за вечната втора смърт, от която няма възкресение. На мъдреца е открито, че църквата блудница погубва всеки, който влиза при нея, за да блудства в пряк и в духовен смисъл. А чадата и родени от това блудство нямат място в книгата на вечния живот. Последните 3 стиха на Притчи 2 глава мъдрецът описва съдбата на хората, родени в църквата, която е майка на всички живи, и на църквата блудница, която ражда нечестивите и вероломните. Притчи 2 глава от 20 до 22 стих. С това завършваме коментара на 2 глава. Защото праведните ще наследят земята и непорочните ще останат на нея, а нечестивите ще се отсекат от земята и вероломните ще и се изкоренят от нея. В тези последни стихове на Притчи 2 глава Соломон съпоставя съдбата на поколенията на двете църкви. Това е нашата голяма тема. Чадата на двете църкви. За родените от чистата църква Библията дава само в един стих глобално обобщение какво представляват и каква е тяхната духовна същност. Йов, 1 глава, 1 стих. Имаше в земята Уз, един човек на име Йов. Този човек бе непорочен и праведен, боеше се от Бога, т.е. беше мъдър, и странеше от злото, т.е. беше благоразумен. Новата земя, която Бог ще създаде, ще бъде тяхно наследство. За Йов се казва на еврейски, че той е бил там Яшар, т.е. непорочен и праведен. Думата там, непорочен, има смислова връзка с друга еврейска дума, която всички познаваме – Тумим, която означава съвършенство. Това е от Урим и Тумим. Този факт ни препраща към думите на Господ Исус Христос, 5 глава, 48 стих. И тъй бъдете съвършенни и вие, както е съвършен вашият небесен Отец. Позовавайки се на примера с Урима и Тумима, трябва да споменем един факт, който е виден от копието на тези два свързани с златна веришка камъка на нагръдник. Върху Урима, значи гледал съм това копие, което се съхранява в музея в Торонто, в Канада, с два скъпоценни камъни, на които е изрязана първата буква Алев и последната буква Тав. От тук можем да извадим следния извод. Върху Урима е изрязана първата буква на еврейската азбука Алев, а върху Тумима е изрязана последната буква от тази азбука Тав, и тя е под формата на кръст. Тази буква означава печат, корона, одобрение. От тук можем да стигнем до логичното заключение, че тези, които са като праведния Йов, ще наследят земята, защото са запечатани, увенчани с корона и одобрени от Божията правда. От друга страна, нечестивите и вероломните споделят съдбата на плевелите от притчата за жътвата и плевелите в Матей 13 глава, 37 до 43 стих. Ще помоля да ми помогнете с четене. Матей 13 глава, 37 и до 43 стих включително. Матей 13 глава. С това приключваме с цитата на този текст. Брат, ако искаш да вземи. 37 до 43. А в отговор той каза: сеячът на доброто семе е човешкият син. Нивата е светът. Доброто семе, това са чадата на царството. Йов, чадата на царството, да? А плевелите са чадата на лукавия. Така, чадата на блудната църква, те. Неприятелят, който ги пося, е дяволът. Жетвата е свършването на века, а жетварите са ангели. И тъй, както събират плевелите и ги изгарят в огън, така ще бъде и при свършека на века.
Човешкият син ще изпрати ангелите си, които ще съберат от царството му всичко, което съблазнява, и онези, които вършат беззаконие, и ще ги хвърлят в огнената пещ. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Тогава праведните ще блеснат, като слънцето в царството на Отца си. Който има уши да слуша, нека слуша. Така, виждаме, че от друга страна са поставени с Йов нечестивите и вероломните и те споделят съдбата на плевелите. Брат Бисер прочете притчата за плевелите. В тази притча Господ казва, че плевелите, а в нашия случай това са нечестивите и вероломните, са всичко, което съблазнява и уния, които вършат беззаконие. Те са потомците на църквата блудница, която от мъдрецът нарича в притчите си чужда жена. Бог да пази от това зло. И нека бъде с нас. Амин. Амин. Амин.